Здравейте, мияци! Тук е Crazy Air и е време за... Също това не знам ли го чухте, но от време на време може да чуете коли, деца, пищещи, но после съм отворил прозореца, както виждате, огромна жега. И ще се опитам да не говоря много, защото ринг лампата ми замина преди известно време и в момента съм на много кофти лампи. Така че директно продължаваме с темата, която е Overwatch става безплатна и The Last of Us 2 пародията. Казвам пародията в кавички, сме го кажа, ремейка, но ще има и до там. Преди да продължим с двете теми, искам да ви поканя отново на 19 юни, тази неделя. Още точен час не мога да ви кажа, не съм решил, но ще се стои новото издание на Български гейминг маратон. Ще разцъкаме, би трябвало доста игри с вас, може беше да гласувате за кои игри да поразцъкаме. Като тема за това издание са българските гейм студия. И ще си поговорим с някой студио за техен сегашен предстоящ проект и мисля, че бъде забавно. Така че 19 юни, Български гейминг маратон, ще цъкаме заедно и ще си говорим за български игри. И сега по темите. Юни месец е винаги, особено последните години, винаги натоварен с така доста вълнуващи гейм ивенти, където обявяват най-различни неща, обявяват премиерни дати. Все още няма God of War Ragnarok, това може скоро време да се промени, кой знае, лятото още тепъра почва. Но видяхме State of Play, Summer Game Festival. Сега не знам, уж беше на 9 юни, но още показа някакви трейлери. Там малко ми обърка на работата. Xbox имаха тяхно така шоу, Xbox Showcase, видяхме доста неща, обявиха колаборация с Hideo Kojima. Въпреки това, Hideo гарантира, че има добри отношения с Sony, но следващата игра на Hideo ще бъде така подсилена с клауд технологията на Xbox, на Microsoft. Видяхме доста количество геймплей на Starfield и изглежда изглежда доста добре, макар че виждам защо хората го сравняват с No Man's Sky, даже някои мемета са доста забавни, нали, No Man Skyrim. Бих я пробвал, но докато не излезе играта изцяло следващата година, нямам доверие на Bethesda, защото те преди казаха работи гениално и накрая Fallout 76. It just works. Има доста вълнуващи анонси, показаха геймплей, включително новата игра от един от създателите на Рик и Морти. Като цяло, ако желаете нещо като специален епизод на гейминг новини или като подкаст, където си казвам нещо за летните гейминг за събития и какво обявиха, напишете в коментарите. Като цяло мисля да направя някой път подкаст, дали сам, дали с някой друг, ще видим. Но стига съм дърдорил двете важни теми в това видео. Започваме с Overwatch 2. По време на Xbox Showcase обявиха, че Overwatch 2 ще бъде безплатна от 4 октомври. Това е страхотно, знам, но безплатен е само мултиплеер компонента, по-точно PvP. Т.е. стандартния Overwatch, защото играх Overwatch 2 бетата, ще стигаме и до там, ще кажа моите впечатления. Но синглплеер, то не синглплеер, стори мисиите ще излязат на по-късен етап. Най-вероятно най-рано края на годината или по някакво време началото следващата година и това го очага да се случи, но сега вънощо, че нали, Overwatch най-накрая става безплатна. Да. Това не винаги добре, защото няма такова нещо като безплатно, няма такова нещо като безплатен обяд, най-че ще бъде фрашкон с микротранзакции. Ако има item shop, съм доволен. Сигурно ще има Battle Pass система, няма каква вече днешно време. Fortnite може би, айде не умрява, още си да си играе, но те така вкараха тенденцията да има Battle Pass навсякъде, като идея. Това е страхотно. Обявиха нов герой, Junker Queen, за което даже повече се радвам от това, че ще бъде Overwatch безплатна. Ще бъде танк, еволата. То се на 16 юни, сега може това видео да излязло преди това, може и да не, но на 16 юни ще има специален евент свързан с Overwatch 2. Сигурно ще покажа малко повече геймплей с Junker Queen. Надявам се покажат нещо свързано с историята и кога ще очакам историята. Макар че ме съмнявам, щом толкова обявиха, че PvP компонента ще бъде на 4 октомври, а стори мисиите по-назадък, надали скоро време ще научим. Но това не го очаквах, че ще го обявят. Но очаквах, че Пурш ще пуснат само PvP компонента и после PvE. Сега ще ви кажа защо. Обявиха Overwatch 2 преди сигурно вече 3 години. 3-4 някакъв горе долу. 2 със сигурност. 2-3 години минимум. И вече хората чуят какво става.
И мисля, че Activision Blizzard малко ги напъват да пускат нещо да има преди да приключи сделката с да се финализира сделката между Microsoft и Activision Blizzard, нещо да излезе. И това не е хубаво, това винаги не е хубаво, и защото му опасяват, че ще направят така, че стори мисиите ще се плащат допълнително. Ако бъде само нещо като една кампания, цялостна, готова, добре. Но аз очаквам да направят така, пилно. Няколко мисии, търчем сезон 1. Следващата порция мисии, сезон 2. Някакви такива работи. Това съм почти убеден, че всеки сезон, пилно един сезон ще трае 3 или 4 месеца, извинявайте, и със всеки нов сезон ще пускат по няколко стори мисии. Ако ги пускат безплатно, добре, но се опася. Blizzard казаха, че OG играчите на Overwatch ще получат някакви бонуси, два специални скина на Doomfist и на Sombra, мисля, че някакви специални спрейове или иконки и още неща. Кой знае какво е това, може ще убедят повече на този евент на 16 юни, но защо пускат недовършена игра? Защо? Казах ви защо, защото спрямо вече ги пришпорват да пускат нещо. Така, като казах, тествах Overwatch 2 бета-та, тя се стоя от края на април до средата на май. Ще направя по-рано видео, но просто, като знаете, нямам никакво време напоследък. И като цяло, хем ми хареса, даже и знам, защото ми ври по-плавно от оригиналната игра, но не да носи Overwatch 2. Overwatch 1.5. Защото някои промени доста ми харесаха. Orisa Rework е много добър, но ме изкефи, но ще я нърфна 100%. Басо има кефи, макар че доста трудно свикнах да нямах селф-хилинга. Като цяло тествах всички реворки, мисля, че само не бях тестил на Sombra, ма тя имаше ли нейния реворк в бетата, нямам спомен истина. Но като цяло реворковете са интересни. Аудиото, даже аудиото спомен беше най-силният аспект от бетата и сигурно това ще бъде като цяло най-доброто. Малко играх от новия мод, Push просто ни пускаше да игра Push, не знам защо. Но беше интересна иновата, смисъл интересен мод, но не е нещо, което ме кефи. Уж очаквах да е динамично време, нищо такова не видях. Макар че някои неща бяха, да речем, това Road 66 през нощта или... кое беше още? И Лео Дорадо там на залез слънце. Имаше интересни визуални, като цяло визуално е добре променена, но не чак толкова да носи името 2. Но така, лейаута на иконките, на менюто, хем ми хареса, че е по-изчистено, но също време не ми хареса, че преди по-ясно и по-мекифише как изписва, когато убиваш някой. Сега просто го убиваш и окей, в смисъл не ти прави впечатление кой си убил. Някакси са смалили и няма този акцент. Харес ми това, че вече изписва колко си килове, колко асисти, колко демидж, колко хилинг, тем подобни, но това може бъде нож с две остриета, защото това ще има повече хейт към тези, които се представят по-зле. Защото сте ветата нямах такива моменти, защото имах слаби мачове, но имах и невероятни мачове. Но като и да е, като цяло да. Не одобрявам, че пускат само PvP на 4 октомври, но евота, че е безплатна, повече хора ще играем с вас. Това е страхотно. Но дано не се бава с синглплеера, вас по синглплеер, с стори мисиите. И дано бъдат интересни, не просто архайв евенти, защото в мен това ще бъде архайв евенти с малко повече кътсини. Дано бъркам. И дано са безплатни или поне на разумни цени. Поне това, защото Blizzard напоследък са много зле. И Diablo Immortal отнесе много хейт, въпреки част от време цъкам телефон и ми е забавно, но ако искаш да гледаш хардкор, нали, ако си маняк на тип тема Diablo, това не е за вас, защото е яко pay to win, ама яко. В смисъл, не знам колко хиляди долара трябва похарчиш да си направиш героя качествено. Но да, ево да че Overwatch 2 ще е безплатна, но не ме кефи, че синглплеер мислите, кой знае... Що казвам синглплеер мисиите? Стори мисиите ще бъдат, по някое време в бъдещето. Следваща тема. The Last of Us Part 1 ремейк. Сега нарочно казах пардон, защото това не е ремейк за мене. Да, красиво изглежда, но по принцип това нещо въобще не трябваше да го има. Въобще не трябваше да правят ремейк на игра, която няма и 10 години. Но на този етап малко става пародия. Видяхме ремастър, видяхме какви ли неко компилация, в смисъл едишени с всичките DLC-та. Играта си изглежда красива дори и до ден днешен. Няма нужда от ремейк, но просто Sony мисля, че така малко запълват дупките, докато се подготвят другите проекти. Включително и обявиха най-накрая The Last of Us мултиплеера, но малко ще поговори за него.
Но това не е ремейк. Постоянно хвалят, това е, нали, създадено от началото, от нулата. Специално за PlayStation 5. Съжалявам, поне това, което видях като трейлър и като видях такива снимки, сравнения между ремастърт и ремейка, това не е ремейк, това е ремастър. В смисъл, направо се малко изглежда по-визуална като двойката и си взела моделите от двойката. Това не е ремейк, това е ремастър. Ако някой има повече информация, дали има нещо добавено, добре. Но доколкото знам, е същата игра само с нови модели. Това не е ремейк, това е ремастър. И приложение, че The Last of Us Part 2 я правиха 8 години, я пуснаха мисля 2019 или 20-та, за толкова кратко време да са направили изцяло от нулата ремейк на The Last of Us 1 за PlayStation 5, съжалявам, не вярвам. Ако бяха вкарали да речем кооп, игра си двама човека, един с Джо, другия с Ели, да бяха, или пак ако не кооп, постоянно да се сменяме героите, да речем, искам да игра с Джо, но сега искам да игра с Ели, постоянно да се сменя. Да вкарат примерно First Person Mod, нещо, което наистина се чувства като ремейк. За мен ремейк, майстори са Capcom. Видяхме ремейка на двойката и тройката Resident Evil, видяхме сега наскоро как изглежда ремейка на Resident Evil 4 и това е ремейк. Това е ремейк, особено двойката и тройката. От началото. Дори Dead Space ремейка мога да приема повече за ремейк, но отново, дори до ден днешен, оригиналната Dead Space изглежда пак много добре. Но пак мога повече го приема за ремейк. Но The Last of Us Part 1 ремейк не е ремейк за мен. Все поне това, от което видях, за мен не е ремейк. Съжалявам, не е. Мултиплеера, доколкото разбрах, се говори, че ще е безплатен. Мисля, че бях писал преди време статия в Facebook, ще се радвам последата там и в Instagram, там споделям новини, когато мога. Но ще кажа, че е безплатен, което значи микротранзакции. Даже ми, че наскоро имаше информация, че търсят хора да имплементират микротранзакции като цяло, нали, такива глупости. Като казах, безплатен обяд няма. И Naughty Dog прекалено разчитат напоследък на The Last of Us. Дори аз бях повече развълнуван, когато показаха няколко снимки, или даже май беше една снимка за сериала The Last of Us. Това даже повече съм развълнуван, въпреки че все още съм против избора на Бела, как се казваше, Рамзи за Елино, като идея. Въпреки това съм развълнуван, какво може да се измисли. Страх ме какво е намислил Дръкман, но въпреки това искам да го гледам. Но ремейка, човече, това не е ремейк! Дори някои хора са прави, че на моменти оригинал изглежда по-добре от ремейка. Не ме кефи това. Не ме кефи това, което правят Naughty Dog. Буквално става с като Bethesda и Skyrim, Capcom и Resident Evil 4, макар че поне най-накрая виждаме нещо различно на Resident Evil 4 и то ремейк. Просто не знам, наистина не знам. Дори Diablo 2 Resurrected е повече ремейк за мене. Но там си е баш ремастър и там поне не си криват душата на ни Blizzard. Няма информация дали ще има мултиплеера на Part 1, но навратно това ще е мултиплеер играта, която разработват. Ще покажат повече следващата година. Най-вероятно следващата година ще излезе мултиплеера. Моето така виждане, предполагане, гадаене, че мултиплеера на The Last of Us ще излезе по някакво време края на следващата година. Това е моята теория. Но като цяло това лято, то не е, още не е, едва не е започна, даже май официално не е почнало лятото, не знам. Като цяло юни месец почна много ударно с тези евенти, с тези анонси, кога излизат игри, нови заглавия, видяхме доста ново количество геймплей за някои игри, които дори не съм очаквал, че искам да имам, примерно Callisto Protocol, тази новата игра на Rick и Morty, Call създателя, видяхме нов геймплей на Plague Tale Requiem. Направо се изкушавам да си взема Game Pass Ultimate, да си създам английски-американски акаунт и да си взема Game Pass Ultimate, да стримвам през клауда и да ги тесвам тези игри, защото видеокартата ми няма къде тръгна. Да, като цяло между PlayStation и Microsoft, поне за този месец, въпреки че съм фен на PlayStation, защо не видяхме премиерна дата на Ragnarok? Сега, нали, се говори, има доклад на Bloomberg, че ще излезе ноември месец, но чакаме още официален анонс. Има възможност, те така казват, че има възможност Sony отново да бутна датата назад. Ще видим. Кратос, къде си? Но да, това е моето мнение. Хем се радвам за Overwatch 2, че ще бъде безплатна, въпреки че няма да има историята, но ако има историята, да не обявят скоро. И искам повече информация, колко ще струва, ако още, нали, кой знае, може да изненадат. Overwatch 1
имаше, смисъл, като излизаше нов герой, нова карта, всичко беше безплатно, но това беше стария Blizzard. Да, като казах, кефи ме, че Overwatch 2 е безплатна, да не обидат повече информация за тези стори мисии, колко ще струват, защото повечето хора напуснаха Blizzard, защото знаят какво става с Overwatch и като цяло франчайзите. Така че спасявам, че ще искат не малко пари за тези стори мисии, ще видим, може би ще ни изненадат. Diablo 4 уж до година ще излезе, вече може да се записате за бетата. Кой знае там как ще е положението. И за The Last of Us Remake, как момента Naughty Dog и PlayStation разчитат само на това, искам да покажат нещо ново от Naughty Dog. Стига този The Last of Us. Или ако правиш този ремейк, покажи нещо, което е наистина ново. Това е за този епизод на Gaming Коментар. Какво вашето мнение за Overwatch, че е безплатна? Какво вашето мнение за The Last of Us Remake? Искате ли някой подкаст да почна правя подкаст, където коментира нещо като вид гейминг новини? Ще видим. Но това е за този епизод на Gaming Коментар. Оставете лайк, коментирайте, споделяйте с приятели и най-вече се абонирайте и кликнете камбанка, ако желаете още такива видеа и много други от мен, Крейзи А. До следващия път. Чао!